Демонстранти, протестиращи срещу крайно дясната антиимигрантска партия Алтернатива за Германия, влязоха в сблъсъци с полицията в Хановер, където се провежда конгресът на политическата сила. Хората опитаха да блокират улиците пред сградата, където е заседанието, но полицията използва водни оръдия, за да ги разпръсне. Органите на реда са засилили присъствието си около конгресния център, за да осигурят защита на участниците. Конгресът на Алтернатива за Германия се провежда на фона на кризата в страната около съставянето на ново правителство. Ако двете водещи партии, консервативния блок на канцлера Ангела Меркел, Християн-демократически съюз, Християн-социален съюз и Германската социал-демократическа партия на Мартин Шулц, все пак подновят голямата коалиция, крайната десница ще стане водеща опозиционна сила в Германия, което е свързано с разпределението на някои важни постове в Бундестага. Освен това, АФД също участва в консултациите при президента Франк-Валтер Штайнмайер, за да изрази позицията си, а именно, че няма да подкрепи поредна голяма коалиция между партиите на статуквото. Конгресът на Алтернатива за Германия трябва да избере ново ръководство, след като само дни след парламентарните избори съпредседателката Фрауке Петри напусна партията и основа своя. Един от кандидатите за поста, Георг Паздерски, смята, че Алтернатива за Германия трябва да се подготвя за политическата отговорност да състави правителство.